Намираме се в най-големия магазин за техника в цяла България, а именно Техномаркет, където с Ивайло имаме 10 минути да изхарчим 4000 лева. Не съм аз. Правилата са много прости. Имаме 10 минути да пазаруваме обектоскул брошурата на Техномаркет. След тези 10 минути, който има повече артикули и е по-близо до 2000 лева, печели. А загубилият ще трябва да купи на победителят нещо от неговата количка, каквото той си избере. Аз ще спечеля. В момента Back to School кампанията им тече, има страхотни намаления и аз ще си вървя тук с тази брошурка и ще си избирам, като имам само 10 минути и нямам право да пресмятам цени. Нито да си ги записвам, нито да ги въвеждам някъде. Всичко е тук в моят мозък, който е гениален. Значи никъде не е. Добре, първото нещо, което си избирам е ето тази колонка тук, която съм си харесала, синичката, понеже преди малко я видях и мисля, че съм най-бърза. Къде е? Няма я. Не е тук. Отгоре има синя колонка. А, ма не е тази. Тази ли? А, да, тази е. Добре, ама сега трябва да я намеря. Що ти помагам? Ето я, намерих я. Просто ще си я взема в друг цвят. И без това този ми харесва по-добре. А, не синичката. А, да. Ти каза синята. Не съм казала. А, знам какво искам. Не мога да се съобразявам с теб, съжалявам. О, майко. Какво е следващо, кажи? А може да ходя без количката всъщност? Не. Променям се концепцията, просто виждам нещо и го купувам. Слушалки. Ето ги. Те са закопчани, човек. Не съм аз. Дали? Така, слушалки. Ти от Back to School ли са? Да, така. Продължаваме. Ай, тези слушалки, знам къде са. И тук са на Хари Потър, аз ги видях. Ето. Обаче нямаш право да взимаш повече от един брой. Те са различни. Добре. А, сега, знам къде отивам. Не се справя никак добре. Не е вярно. Айде, пак пишти. Не, обич, от мен, не от, тебе, от мен, не от, от мен. Какво добре, това? Няма да е на приятели, ще е на Хари Потър. А, защо? Защото за това. О, добре, аз ще го взема на приятели. Което е моят ред. Мале, нямам никаква идея колко пари станаха човека, ама никаква. Но аз мога да ти кажа, че 2 минути и половина вече минаха, нямаш никакво време. Добре, отивам на телевизор и на лаптоп, защото тук много евтино вървя. Какво е това? Слушалки. Обич, колко слушалки ще си купиш? А що са два? Те са вързани. Ано от Техномаркет да не го гледа това видео. Продължаваме, къде си? Аз съм навсякъде. Ето този кейс ми трябва. Това кейс ли? Да. Така. Не, аз пък не мога повече слушалки. Стига си слушалки, бе. Да, добре, чакай. Това не е пазаруване от Техномаркет, само слушалки. Има 1 милион неща тук. О, чакай. Ма аз съм на слушалките. Ами, смени района. Трябва ми колело. Смених концепцията. Това е. Искам тротинетка. А как ще буташ тротинетка и количка едновременно? Коя е? Обич, помогни ми. Не знам, оправи се. Не мога да я намеря. Чакай сега малко. Ето я! Намерих я. Сигурна ли, че е тя? Да, убедена съм. Ай, подкарвай. Обич, тази е детска обаче кът за тебе. Ама не ми губи времето сега. Не, я още на кръгче. Да. Сега как ще бутам обаче. За една минута си избра тротинетка. Много добре, дай сега да видим. Сега ще е много забавно. Стой. Сега имам концепция. И тя е следната. Чакай, трябва с дясната ръка да държа тротинетката, защото с нея съм по-добре. С лявата, количката. Продължаваме. Смарт часовници. Има ли го в каталога? Няма значение. Писаем помогни, пък ще видиш после. О, бутилка. Искам тази бутилка за вода. Къде е? Тя е празна, да знаеш. Няма вода вътре. Тичи без количката. Добре, мерси. Давам ти без количката, айде. Бутилка, къде е си? Бутилка. Извикай я. Бутилка е! Какво реши? Реших да си вземам принтер. За какво ще си принтираш? Ще си принтирам снимки. На кого? На теб. Така, само да си харесам. Ако спечелиш, какво ще си вземеш? Не мога да мисля в момента за това. Обич, нека първо да спечеля. 10. Не, глупости, лъжеш. Лъжа, естествено. Ето. О, палянка, даваме! Така, слагаме принтера отдолу. Без да го чупим. Надяваме да не се е чупил.
Последна минута. Последна минута. Последна минута. Добре, чакай сега. Защото аз нещо мисля. Аз мисля, освен да артикулите, освен да са готни и да станат 2000, да са и разнообразни, разбираш ли? Да. Еми да. Не. Затова сега ще си взема стол. До касата. Откъде знаеш, че този обект ще го провери ли? Да. Зеления? Да. Добре. Свърши ли? 30 секунди, 20 секунди. Ама трябва да стигнеш до касата. А, не, това не се чифа. Не. Добре. А къде е тротинетката? Искам да ти видя всички покупки на едно място. Газ. Имай милост. Християнчето, готова. Мой ред е... Аз съм си харесал нещо конкретно. Времето вече минахме. Тече. Знам, че тече. Искам да покажа брошурата. Отиваме към колелата и ще намеря брошурата в хода на действо. Но трудно се маневрира с това, бе. Първо взема колело. Така, кое колело е? Така. Не е това. Не е това. Не е това. А, е това е. Да, това е. Не, обич, губиш си времето в момента. Не, е верно. Следвай ме. Упс. Качвам колелото тук. И ще бутам някак си. Лектоско няма самобръсначки. Не. Това на приятели. Пауърбанка. Къде беше? Не знам. Знам. Къде е? Няма да кажа. Ще дам 5 лева. Да, 10 лева. Тук някъде бяха. Добре, и аз ще процедирам като теб и ще си взема слушалки. Да, тези. А, те са блокирани. А, палянка. А, стоп лок. А... 2 минути и половина изтекоха. Добре. Добре, това не е често. Как си взе слушалки без заблокиране? Взех си такива, които не се блокират. Къде са? Ето ги. Ето ги с тези. Така, 2 артикула. Имам само 2 артикула до този момент. Я, това, което със съвет от експерт, обич, ето там отзад, си харесах. Къде ще изнеса това воланче? Ето, е това воланче. Така. Движиш се зле с времето. Геймър, типа си много убава. И тук не мога да мина, не, какво става? Добре, явно ще взема и тези слушалки. А, не. Съдбата ми го каза, това са друг модел слушалки, ти сама каза. Ето го воланчето. Те па са по 3. Защо са по 3? Това са клавиатурите ме, защо са по 3? Не мога да взема 4 мишки. Не мога. Не мога да взема 1 мишка. А, ето го. Ето го. Воланче, приятели. Само ти кажа, обич, воланчета и за PC. И за PS3, PS4, Xbox, Xbox 360 и Nintendo Switch. Да. Така, защо затварям? Знаете ли какво? YOLO. Фото го видя, чета го, проверявам го и го взимам. Аз имам една клавиатура, но мога да взема различна клавиатура. Keyboard REST. Реално. Естествено, че ще си взема. Но аз нямам Xbox. За какво е това? 6 минути изтекоха. Нищо няма, гледам. Не знам дали не минавам бюджета по този начин. Ама аз не е чисто, аз следях брошурата. Аз го карам по усет. Искам това за зареждачката, искам. Слежаш ли се? Не. На приятели това? Къде е това? Тука беше. Моля те, покажи ми го. Искам го. Покажи ми го. А, има и на Батман. Не мога. Добре, защо е това? Еми, не можеш. Трябва да кажа на човека. За нещо, което няма нужда. Ето този кабел. Ето. А, не прекалявай. Не знам дали нещо... го има в брошурата. Читваш. Добре, няма го в брошурата. Връщам го. Ето това обаче го има в брошурата. Жълтия етикет е моя ключ към успеха. Намаленото, гледай. И то ще ти помогне. Минута и половина, чак сега. Не бива и обаче да прекалявам с бройката. Като гледам, може би съм много на ръба. Ще взема последно нещо. Едно последно нещо. Още ни слушалки и аз като теб. Е, колко чифта слушалки ще се вземеш? Ти си взе 3. Не, 2. Аз колко си взех? Това ти е 3. Аз дах ли ти акъл какво да правиш? Да. Не, е вярно. Не знам, предавам се. Колкото съм, вярвам, че съм нацелил горе-долу 2000 лева. Така ли го мислиш? Ходим към касата и да видим. Закарай си са нещата до касата.
Ти не четиш да ми помагаш малко? Отказах се. А? Нали през цялото време каза, че съм по-зле от теб? Сега се ирли искаш да гледаш? Да. Аз съм компактен и удобен. Какво? Добре съм. Моментът на истината. Предавам. Ти си. Идеално. Аз няма да гледам до финала. Много се вълнувам. Всичко е тип. И са най-голямото. Колелото как? Еми, може би от тук да се върху. Готов ли си за момента на истината? Да. Заповядай. Това ли е общата сума? Под 1000 лева. Аз съм много тъп. 935 лева. С колко артикула? 10 артикула, 935 лева. И загуба за Ивайло. Окей, знаеш, още не сме с твоите. 100%. Айде да видим. Мисля, че аз ще спечеля, наистина го усещам. Аз имам 10 артикула за под 1000 лева. Добре, колко мислиш, че са твоите горло? Мисля, че са около 1500 поне. Аз имам принтер. И стол и тротинетка. Това как се маркира? Не, оправи се. Много ми е важно. Колко струва? 480. Нещо. Добре, казваш 1500. Така? Може би даже 1600. Чакай, аз ще поглеждам. Готова ли си? Да. Колко каза последно? Не гледай. 1600. Колко артикула са? О, мале, колко съм добра. 9 артикула, 1881 лева. Добре, признах се наистина. Ти знаеш как да пестиш и как да харчиш пари. Всичко знам аз. Добре, да, ти стисна ръката. Благодаря. Сега трябва да ми купиш нещо от моята количка. Айде, избери си. Тя къде ми е? Няма да е стола и принтера няма да е. Сега ще си избера. Това не ми трябва. Добре, това за... Слушалки за Елито може да вземем. Или за Туни. На Хари Потър. За Туни. Но той къде ще слуша? Той слуша много. Той е послушан. Сега да виж какъв човек съм, знаеш какво ще направя? Ще купя слушалки на тебе, защото знам, че ще трябват нови. На мен? Най-прекрасната жена. Да ви такъв човек съм. Хем спечели, хем за тебе. Много те обичам. Чакай микрофона. Много те обичам. И дами и господа, както видяхте, аз отново съм победител. Просто разцепих Ивайло. Наистина го разцепих. И всъщност печеля. Така че благодарим ви, че гледахте това видео. Надяваме се, че ви е било интересно. За нас беше супер яко да се лутаме тук из магазина. Благодарим много на Техномаркет за това, че ни приютиха в техния магазин и за това, че са наши партньори. Ще се видим отново в следващото видео. А вие можете да се абонирате ето тук. Тук може да гледате някое друго наше видео, а тук може да посетите нашия магазин. Юху!